Здравейте, уважаеми зрители! Геополитическият сблъсък, в центъра на който е войната в Сирия в момента, не може да се разреши без да се каже какво ще се случи с кюрдите, които са единствените в момента воюващи на терен срещу ислямска държава. Кюрдите са най-големият народ в света без собствена държава. Техните корени слизат назад във времето, в древността, до епохата на Асирия и Вавилон. В момента кюрдите населяват територии на 4 държави – Иран, Турция, Ирак и Сирия. За това ще говорим с моя гост в темите, професор Визитка. Продаването на телевизия Европа и да й пожелая винаги да бъде флагман в областта на телевизионната публицистика. Благодаря. Вас в личен план да поздравя с това, че 12 години отстоявате линията на тази голяма информационна медия. Благодаря ви за тези топли и добри думи към нас. Сега към темата. Да започнем така. След края на Втората световна война бе постигнат едно равновесие между основните геополитически играчи, Съветския съюз и Съединените щати, и това до известна степен пазеше териториалното статукво в целия свят, най-вече в Европа. Но след падането на Берлинската стена вече имаме друга картина. Настоящето вече е съвсем различно. Как вие виждате настоящата ситуация? Света се променя пред очите ни. Аз мисля, че нашите съвременници са свидетели на едно доста бурно разместване на пластовете в икономически план. Преди всичко бих искал да отбележа едно много полюсно световно стопанство. Ние друг път с вас, мисля, че преди една година говорихме за тези 3 полюса на световното стопанство. Говорихме и за едно ново икономическо образование БРИКС, което подсказва, че светът е в областта на икономиката много полюсов и с тенденция към изменения, към сътрудничество на страни от различните региони и континенти в света. Но що се касае до геополитическия, до световния ред, който е по-константен в една или друга степен, трябва да кажа, че след като се разруши биполярния геополитически ред, се създаде еднополярен геополитически ред. Там доминанта беше Съединените американски щати. Дали Съединените американски щати все още са доминиращ световен лидер или не, аз лично мисля, че техният период на господство на света като че ли постепенно добива своя залез и своя край. От тук вече идва въпроса, какво ще стане след това? Какви ще бъдат периметрите на един нов световен ред? Това е един много важен въпрос, на който ми се струва, че все пак трябва да обърнем внимание всички ние, които сме съвременници. Факт е, че Съединените щати все още са най-могъщата сила с около 16 трилиона долара брутен вътрешен продукт и една армия, която се захранва с 800 милиарда. Тя практически все още има един военен потенциал, който и създава възможности да участва в решаването на много от възловите проблеми в света. В същото време няма друга сила в Европа, света, която да бъде съперник на Съединените американски щати, с изключение, може би, на Китай. И тук трябва да обърнем внимание, че след 80-те години под формата на така наречените реконструкции 4 на китайската икономика, на китайското общество, които започна на времето Дън Сяопин, големия малък човек, Китай върви много бързо напред по отношение на своите икономика, макар че последните години има забавени темпове. Мога само да кажа, че тя със своите 8 трилиона долара е втора сила и същевременно отделя 130 милиарда долара за въоръжение. Съвсем скоро, миналата седмица, стана ясно, че тя вече има далекобойни ракети, които достигат до 10 000 км обсек, който подсказва, че тя се готви за нова своя роля в световните работи. Дали ще бъде съюзник на Съединените щати, дали ще бъде противник, дали ще бъде съюзник на Русия, това е един много важен. Това са 2 въпроса, които според мен все още не може категорично да се отговори. Не съм така склонен да вярвам, защото миналата седмица излезе една статия на големият американски географ Пол Кругман, носител на Нобелова награда, който предрича едно
кризисно състояние в бъдеще на китайската икономика. Струва ми се, че това са прекалено песимистични прогнози и си позволявам да не се съглася, но това, което пак искам да отбележа, е, че все още Китай не участва в световните дела, някак си се въздържа от участието в решаването, както, например, проблемите на Близкия изток, така и в някои други части и региони в света. Но ми се струва, че съвсем скоро ние ще разбереме Китай какъв път ще поеме. Добре, да насочим сега вниманието тогава към основната ни тема. Това разместване на геополитическите пластове, за което ви попитах. Вие очертахте как в момента са настроени главните играчи, но това разместване води винаги до конфликти. И ако погледнем в момента най-горещия, тази война в Сирия, основната въпросителна е в нея какво е бъдещето на кюрдите. И нека сега все пак да кажем, преди да говорим конкретно, кои са кюрдите, откъде идват те, каква е тяхната история? Ще отговоря, но все пак искам още нещичко да кажа. Вижте, когато става дума за геополитическите пластове, геополитическите зони, трябва да се спомене естествено арабския свят. Арабския свят има едно своеобразно пробуждане. Той е един постколониален рефлекс на религиозна основа срещу това, което е било в миналото. Ние трябва много сериозно и задълбочено да проучим всичко това, което е станало в този регион на света. И тогава вече да си обясняваме една или друга позиция на една или друга страна. Ние какво знаем за Иран? Твърде малко. Какво знаем за другите страни, които не са арабски, не са родствени на Иран? Тоест почти нищо. Ние общо взето се плъзгаме по една плоскост, която не ни дава основание да взимаме радикални и то правилни решения. Така, на вашия въпрос бих могъл да отговоря така, гледайки тази карта. Кюрдите са древен народ. Те са, според специалистите, от североиранската езикова група на индоевропейското езиково семейство. Отнасят се някъде към втората половина на третото хилядолетие преди Христа. Разбира се, за това има различни хипотези. Аз не мога да се базирам на конкретни източници, разбира се, които така да бъдат абсолютно категорични. В повечето източници срещам сведения, че кюрдите никога не са имали своя държавност. В някаква степен това категорично не е верно. В общи линии трябва да кажа, че те са потомци на древните гути, а гутите създават своя държава още през това хилядолетие, където преди малко беше цитирано. Мога да кажа, че гутите или съвременните кюрди създават и своя държава малко по-късничко, когато се освобождават от асирийците и създават известното на всички историци Мидийско царство или Мидийска империя. И от тогава вече след това те загубват за известен период своята национална независимост, попадат под влиянието на други страни. Едва през 12 век се създава една голяма територия от страни, които обхващат както Сирия, така Египет, така и съвременен Кюрдистан. Това е една държава на аюбидите, оглавявана от небезизвестния Саладин. Така че в този план и ред на мисли само трябва да кажем, че в следващите векове кюрдите попадат между създадената Османска и Персийска империя. Поделени са между двете империи. На картата зелените цветове какво означава това? Зелените цветове са населението на кюрдите, които са разположени, както се вижда, между Иран, Ирак, Сирия, Турция и други части. Разбира се, виждате, че имаме и в Закавказието, имаме и в други райони на Турция. Или общо, ако трябва да се върнем към нашето съвремие, трябва да кажем, че кюрдите са около 35-40 милиона души, което подсказва, че това е един доста голям народ, който все още няма своята държавност. Добре, да кажем тогава, да вървим така по реда на горе-долу на въпросите, които искам да ви задам, да има време и нашите зрители да получат така полезна и максимална информация. След разпадането на Османската империя, това е периода след Първата световна война, се отправя път за нови държави. Има два договора, които така поставят основата на това единият да има
кюрдска държава. Това е договора от 20-та година в Север, а след това в Лозана, 3 години по-късно, няма и дума, която да казва, че може да се осъществи това нещо. Кюрдският народ възстава нееднократно срещу своите поробители и веднага искам да кажа, че никой не загубва изцяло своята самостоятелност. Съществуват самостоятелни и независими кюрдски емирства. Те са или в пределите на Иран, или в пределите на Ирак, или в пределите на Турция и Сирия. Възстанията, които те вдигат непрекъснато, са много и за голямо съжаление не завършват с успех. Едва през 1916 година се изключва един договор между Сайкс-Бико. Това става под влияние на резултатите от Първата световна война, която все още не е завършила. И тогава Кюрдистан се поделя за първи път съвсем така официално между Великобритания, Франция, Русия и Турция. Като в случая трябва да кажа, че това деление съществува някъде между 2-3 години, не повече. Когато по време на Версайската система от договори се разглеждат точките на американския президент Удро Уилсън, се стига до това решение, което вие цитирахте преди малко, от Север, договора и по-точно точка 62, 63 и 64, където категорично се взима решение с този договор за създаването на независима кюрдска държава. За съжаление, последствие се стига до Лозанския договор, който Лозански договор се сключва и според него думата кюрди въобще не се споменава. Добре, вие сте донесли тази дебела, известна книга вече на българската публика на Ахмед Давутоглу. Това е новата национална доктрина на Турция, озаглавена стратегическата дълбочина. Ние знаеме какво Турция мисли за Кюрдистан, изобщо отрича правото да съществува. Да ни кажете, примерно, каква е политиката на Турция през настоящите години, в последните 20-30 години и какво може да се случи, ако се изпълни тази национална доктрина? Преди да кажа няколко думи за изключителната книга на турския премиер, ще трябва да кажа, че Турция, следвайки указанията на бащата на съвременната турска държава Кемал Ататюрк, който практически по време на войната той воюва с кюрдите и ги побеждава, но това е друга тема. Трябва да кажа, че кюрдите не съществуват в турската държава като самостоятелен етнос. Те се водят като планински турци, нямат право на свой език. А пропуснах да кажа, че кюрдите, освен че са древен народ, имат свой език и култура. Това е нещо, което не бива да се отрича. И правото на самоопределение, което също не бива да се отрича. През последните години, след 1980 година, отношението се промениха. Вече има дори кюрди в парламента. Даже днеска успяхме да видим едни картини на случки в турския парламент. Но така или иначе, турската държава влага много сериозни усилия да задържи тази територия. А територията, заета от кюрди в турската държава, е към 200 000 квадратни километра и близо между 18 и 20 милиона души кюрдско население, както личи от картата. Не тази, другата. Трябва да кажа, че там стоят две от турските армии. Турция има армия около 750 хиляди души и се изразходва за въоръжение около 20 милиарда долара от общо 800 брутен вътрешен продукт. Практически тя държи една от най-силните армии в света. 9-та по сила и мощ армия в света има Турция. И значителна част държи точно тук. И практически аз съм се очудвал винаги защо Европейския съюз, защо страните от НАТО не са повдигали въпроса за кюрдите, за това дали те трябва да имат своя самостоятелна държава. И тук ще се върнем към тази наистина книга, където професор Давутоглу обръща в специална глава за Кюрдистан. Той казва така: това е една нежизнеспособна територия, тъй като тя не граничи с нито едно море.
Но иначе е важна, тъй като тя практически е от един четириъгълник при Каспийския, при Черноморския, Персийския залив и източното Средиземноморие. Т.е. тя има изключително важни географски предимства. Но същевременно отбелязва, че геоикономическите особености, зависимост от регионалните участници в целия този конфликт, а това са Иран, Ирак, Турция, Сирия, разбира се Великите Сирии, разбира се Израел, разбира се Русия, всъщност не са дали възможност този проблем в някаква степен поне да бъде поставен. Добре, остава минутка до края на нашето предаване. Да не кажете, примерно, виждате ли възможност тази криза, която е в момента в Сирия, да се разреши и да има собствена държава Кюрдистан, така че това, което говорихме да се случи и как ще се отрази това на нашите отношения с Турция и нашите съседи? Трябва да кажа, че Европа като геополитически център все още няма тази сила, тази стабилност. Има проблеми север-юг, има проблеми изток-запад. Говоря за членките на Европейския съюз, говоря за НАТО. Аз лично си мисля, че въпреки всичкото Европейския съюз, Европа има възможности да въздейства в политиката на този регион в света, но за съжаление са много големи различията между отделните членки на Европейския съюз. Тъй като, примерно, едни членки приемат кюрдските политически партии, които се борят за своята независимост, приемат и въоръжените им отряди, приемат въоръжената борба. И тук им идва да цитираме една мисъл на Лакордер. Всяка война за освобождение е свещена, а всяка война за поробване е достойна за презрение. И така, бихме могли да имаме кюрдска държава при добро стечение на обстоятелствата и при желание и участие на Китай, не случайно споменавам Китай, на Русия, която изживява един много сложен и труден, болезнен, бих казал, период на реконструкция, на трансформиране от своята имперска същност към една национална държава. Това, макар че според мен ще стане много трудно. И Съединените щати, разбира се, в момента текат такива разговори. И ако това стане, и ние, българите, трябва наистина да приветстваме създаването на една такава държава, но за тази цел трябва да имаме геополитически код, който представлява една сложна, исторически сложна, сложила се система, многовекторна, която представлява един кодекс на нашите международни отношения на локално, регионално и национално ниво. А такъв код ние нямаме. Добре, благодаря ви, професор Карастиянов, за този интересен разговор, за тази тема, която рядко се дискутира в българските медии. Така завършва днешното издание на темите. Сега останете с програмата на телевизия Европа.